Тинчо, какво правихме ние с тебе на Дунава? Тинчо, какво прави на Дунава? Какво хвърля Тинчо? Ками. Как ги хвърля? Така, и какво видяхме там на брега на Дунава? Коба. Какво? Коба. Кораба, да. А кой плуваше съвсем така на брега? Едни малки? И малки рибки. И те какво викаха малките рибки? Те тук. И аз как не съм ги чула? Викаха ли рибките така? Така. Така викаха. Я пак кажи как викаха. Те тук. Ой, мама, изладичък. Те да хвърля дуна ками. Тинчо хвърля камъчета в Дунава, да. Е така. Силно. Ай така. Ще плува ли Тинчо в Дунава? Те допува. Добре. Като стане още малко по-топ. И тогава ще отиде при рибките. Пътя ками. Ще пуска камъчета, да. Вода. Във водата. Ти купай була. Ще плува. С кораба. Леле.